Здравейте! Искам да ви покажа как можете да си купите електронен ваучер за Kaufland, ако се намирате в Република Чехия. Същото се отнася и за всеки един търговски обект по света, който е на електронен ваучер. Влизате си в апликацията MyWorld. Така. 921 обекта. Аз в момента се намирам в Прага. Между другото има около нас. Градът е много пълен с най-различни търговски обекти. Ето го. Уникално е така толкова много да има около теб търговски обекти, е супер. Да преминем към електронния ваучер. Избираме полето eVouchers. Променяме държавата. Чехия, защото съм тук в момента. И тук ти дава всички търговски партньори, които са на електронен ваучер. Baumax, огромен магазин, като нашия Hallmax в България същото е. Bushman, маратонки във всеки един мол има спортни стоки. Доктор Макс, аптеки Доктор Макс има през улица тук в Прага и изобщо в цяла Чехия. И Kaufland. После Молчезе и най-различни OMV по същия начин, Сконто и това са. Избираме Kaufland и тръгваме да пазаруваме електронен ваучер. Вече избираме стойността, която трябва да е. 100 крони са 8 български лева. Минимума за поръчка са 500 крони. И добавяме в количката. Когато добавяме в количката, ето предимство 7,5 крони кешбек. Ако имаме MyWorld ваучер, можем да платим с него. И ще платим с кредитна карта, така намираме всичките отметките, ги отбелязваме. Възлагане на обвързваща поръчка. Окей. 600 трябва да бъдат. Да, 600. Ето го. И възлагаме обвързваща поръчка. Тук вече трябва да си добавим, съответно да платим с нашата карта. И самите ваучери, след като направите тук покупката по този начин, тъй като аз вече съм ги купил, сега няма да купувам, отиваме и горе на профил. Под зеления бутон моите eVouchers, натискаме на тях и ето имам за 600 крони електронен ваучер. Когато отида на касата, трябва просто да покажа това, за да го сканират. В същото време, когато в момента на закупуване на електронния ваучер, тъй като той веднага се плаща от нас, веднага се кредитира всичко. Ето го. 669. Ето го. 69 стотинки, 69 стотинки, 58. Това е само кешбек, защото на мене всичките шопинг точки съм ги наредил в Lyconet профила ми да отидат за балансна програма. Ако сте нормален член, просто си избирате и си купувате и добивате и шопинг точки. Но това е допълнително вече. Това беше накратко. Благодаря ви и хубав ден на всички. Споделяйте апликацията с вашите приятели и им дайте възможност да си пестят пари по този начин. Чао, чао!